Обръщайки поглед назад към културно-историческото минало на нашия народ, ние откриваме, че у българина има изключителна почит и уважение към училището. Не само като просветна институция, свързана с образованието на младите, но като свето място, където се съхраняват ревностно народностните традиции. Място, където се съзижда българската душевност. За българина училището е неговата памет, огнище, в което постоянно горят въглените на онова животворно чувство на сигурност, на съпричастност към нещо общо – българският дух. 90 години вече училище Христо Ботев съхранява духа на нашия град. 90 години сме част от историята на Карнобат. Сега, когато празнуваме нашия юбилей, ние търсим началото. Намираме го в пожълтелите страници на летописната книга. Книгата е стара, като времето. Първите летописни редове са от преди 90 години. Историята започва така. Строежът на това първоначално училище, за което е тази летописна книга, започна през 1925 година. Построи се, като се използва закона за строеж на училища в царството и струва 900 000 лева, изплатени от държавата срещу вноска от училищното настоятелство на сумата от 250 000 лева правоучастие в този фонд. Само година по-късно, на 3 октомври 1926, целият град празнува. Местните свещеници извършват освещаване на училището, което се именува Христо Ботев. 4 начални класове започват занятия с 70 ученици. За първи учители са назначени Караджова, Марийка Димитрова, Станка Пръвчева. Главен учител е Христо Михалев. На 24 септември 1928 г. към училището се открива и забавачница. Летописната книга е част от историята на училището, на образованието, на бита и душевността на хората от нашия град. Страниците й изобилстват с факти, разказващи за минали времена и събития. На 28 февруари 1941 г. учебните занятия се прекратиха поради заемането на училището от българските войски, а по-късно и от германците. Учебните занятия се възстановиха на 9 април. През учебната 1943-44 година по военни причини училището води полудневни занятия, като се редува с училище епископ Софроний. Заради предпазване от бомбардировки, занятията започват в 6:30 сутринта. През есента на 1944 година училището е заето от Червената армия и затова занятията започват на 23 октомври. Учебните стаи вече не достигат. За първи път в летописа на училището през 1951 година то е пълно основно, с една детска градина, 4 паралелки от 1 до 4 клас и 4 паралелки прогимназия. Работят 8 учители с директор Стефан Бухчев. По повод 50 годишния юбилей на училището се взема решение в двора да се издигне бюст-паметник на Христо Ботев със средства от трудови акции на учениците. Художественият съвет на Съюза на българските художници и Комитетът за изкуство и култура възлагат изработването на паметника на скулптора Ненчо Русев, бивш възпитаник на училището. Паметникът на Христо Ботев в училищния двор е открит тържествено на 27 април 1976 година, а 50 годишнината на училището се превръща в празник за целия град. В чест на 1300 годишнината от създаването на българската държава, училище Христо Ботев е в нова, просторна и модерна сграда. Училището вече е средно. Официалното откриване на новата сграда е на 6 ноември 1981 година. Вълнението е голямо. Голяма е радостта и отговорността. 1167 ученици влизат в 24-те класни стаи.
На разположение на децата и учителите са още 6 специализирани и модерно обзаведени кабинета, 2 физкултурни салона, ритуална зала, библиотека, лекарски и зъболекарски кабинет, училищна столова. Започва нова страница в историята на училище Христо Ботев. Днес моето училище грее със стотиците усмивки. Днес моето училище ми даде знания за света, близък и далечен, умения да бъда полезна на себе си и на другите, да отделям доброто от злото. Днес моето училище отваря вратите си за мечтите. Днес Средно училище Христо Ботев посреща своята 90-та годишнина и продължава с достоинство и професионализъм да развива и обогатява традициите си, като същевременно отговаря на изискванията на новото време. То осигурява качествен образователно-възпитателен процес, високо квалифицирани учители, отлична материално-техническа база, извънкласни дейности в областта на науката, изкуствата и спорта, работа по проекти и програми, безопасна и здравословна училищна и извънучилищна среда. Създадена е възможност за целодневно обучение и извънкласни дейности, осигуряващи условия за творческа изява. Чрез използването на иновативни методи и форми на обучение, поставяйки ученика в центъра на образователния процес, педагогическият колектив се стреми да предаде не само знания и умения на децата и младите хора, но и да намери път към сърцата им за ценности като човеколюбие, оптимизъм, любов към родината. За постигане на очакваните резултати се използват всички ресурси на училището. В последните години материалната база бе изцяло обновена и модернизирана. Чрез множеството спечелени проекта са обновени и оборудвани кабинетите, библиотеката, инфраструктурата. Оформени са удобни пространства за отдих и неформални контакти. Гордост за Средно училище Христо Ботев са отличните постижения на неговите ученици в образователния процес и успешната им реализация, както и отличното им представяне и завоюване на призови места на регионални, национални и международни състезания, конкурси и изложби. В моето училище аз открих приятели. Те са до мен и аз им вярвам. Крача по-уверено с тях, споделям съкровени желания и мечти. В моето училище аз открих приятели, с които освен минало и настояще, ще имаме и съвместно бъдеще. Защото нашето приятелство в настоящето е стъпка към нашите успехи. Бъдещето на Средно училище Христо Ботев е свързано с предоставянето на качествено образование с фокус върху развитие на творческото мислене и иновативното използване на виртуални и мобилни технологии за постигане на високо ниво на ангажираност на учениците в процеса на обучение и цялостна промяна на физическата и технологичната среда. Гаранция за това ни дава спечеленото максимално финансиране от Фондация Америка за България за създаване на Център технологии, интерактивност, информатика, математика. Ще се изгради иновативна образователна среда, в която ученикът е активна страна. Акцент в обучението ще бъдат интердисциплинарните методи, интегриране между обучението по информационни технологии, математика и природни науки, използване на слухово-визуални средства, демонстрационни методи, дискусионни групи. С реализацията на проекта в Средно училище Христо Ботев, чрез промяна на образователната среда, ще бъдат променени нагласите и мотивацията на учениците за учене и на учителите за преподаване. Училището ще е сред първите в региона с различна иновативна и интерактивна образователна среда. Градът ни ще се здобие с едни от най-модерните достижения на съвременните образователни технологии. Благодарение на всички учители, служители и ученици, Средно училище Христо Ботев се утвърди като престижно и водещо учебно заведение. Много са отличията, наградите и признанието на цялата общественост.
Възпитаниците на училището се реализират успешно във всички сфери на обществения живот. Лекари, юристи, инженери, икономисти, учители, бизнесмени, художници, писатели, журналисти и още честни, трудолюбиви хора. Хора от различни поколения с различни амбиции, постижения и бъдеще. Но въпреки многото разлики, те са обединени от едно общо начало. Училището поставя здравата основа, на която се гради животът на неговите възпитаници. Наред с академичната подготовка, той изгражда личностни качества и ценности, които се пренасят в ежедневието и във всеки един успех и желание за развитие. И всички те се гордеят, че са ботевски възпитаници. И всички те, и всички ние продължаваме летописа на нашето училище. Сега, когато празнуваме своя юбилей, ние търсим началото. Онова начало, което ни даде светлината на миналото, която да запазим в настоящето и да пренесем в бъдещето.